Този пример е към урок 26 от книгата на Кайр Баршутел «Медиуми и видове медиумизъм» към темата «Идентифициране на духовете». Духовният автор Ирмао Хикс ни разказва през психографирането на Шико Шавиер. Идентификацията на духа беше годината 1581, когато се случи един странен случай в Севилия, разказва ни го духът на отец Диего Ортигоса в един приятен братски разговор. Дезинкарнира се един грижовен лекар, приятел на бедните Дон Хуарес, Костанера и Салседо. Когато няколко месеца по-късно се появи една млада жена, която каза, че е била подпомагана от душата на лекаря, предписвайки лекарства на безпомощните бедняци. Нейната скромна и проста къща се изпълни с гладни за здраве и дезинкарнирания лекар с готовност присъстваше, ръководейки лечението на болните и нещастни създания. Девицата, превърната в посредник, вече не намираше време да се грижи за самата себе си. Наличните часове едва стигаха да се погрижи за болните и сломени хора от нейния град и околностите. Малко по малко феноменът се разчул надалеч и голям брой поклонници почукаха на портите й. Идваха отдалеч и искаха отново да придобият здраве, мир и надежда. Интересната работа вървеше редовно, но роднините на Дон Хуарес, Костанера и Селседо не гледаха с добри очи на народното движение около паметта на своя дезинкарниран баща. Младата Сесилия Антегера, която служеше като медиум между услужливия мъртвец и страдащите създания, живееше прост живот, грижейки се за нуждите на другите и своите собствени семейни задължения, но беше осъдена от инквизицията като магьосница. Затварянето й не отне много време. Обвиняемата се позова на принципите на благотворителността, на които служеше, прибягна до името на Бог. Преданни приятели се застъпиха за нея заедно с палачите, но нещастницата беше задържана в изолация за дълги разпити. Наред с благодарните бенефициенти, които поискаха нейното опрощение, се появиха фанатични дами и безсъвестни господа, които твърдяха, че са я виждали да се предава на нощни магии на обществения път, или че експлоатира добросъвестността на другите като обикновен крадец, завършвайки безпричинните си обвинения с искане за официално и незабавно осъждане. Някои стигнаха до там, че поискаха да й бъде дадена благословията на огъня или благодатта да бъде жива разкъсана на четири, факт на вярата, в името на благотворителността на църквата. И официалната добра намеса на престижните защитници не беше оценена. Отец Гаспар Алфонсо Костанера и Салседо, братовчет на починалия, се интересуваше от преследване и затова направи всичко възможно да задържи момичето в мръсната килия. Обеща една лична проверка, искаше да се увери. Много свети в църквата са виждали и чували душите на мъртвите. Според него обаче тази жена беше една лъжлива и отвратителна вещица. Братовчет му Дон Хуарес беше в рая, наслаждавайки се на компанията на ангелите и не би се върнал да разговаря с презрени смъртни. Затова той бе получил безброй литургии и тържествено погребение. Каква причина, питаше се той, би накарал един лекар да се загрижи за болните отвъд гроба? Светиите бяха видели прославени души в небесно блаженство, но тази обладана от демони жена имаше дързостта да твърди, че неговия знаменит роднина продължава да се интересува от медицина след смъртта. Не би ли било една лудост, питаха приятелите на обвиняемата, и ако беше така, нямаше ли да е редно да извиним лудата? Словоохотливия свещеник обаче се оплака шумно и раздразнен настоя за последния тест. Наистина след дълги дни на очакване, Сесилия Антегера, слаба и болна, носейки накитките на ръцете си белезите от ужасни бичувания, беше отведена в една много обширна зала, където се бяха събрали някои църковни съдии, под председателството на главния инквизитор. Бедният медиум, под саркастични погледи, мълчаливо се молеше на Бог за посещение от дезинкарнирания лекар. Не би ли било разумно духът да даде доказателство за своето оцеляване? Щеше ли да остане безпомощна пред палачите? Ето че Дон Хуарес, мъртвецът, се приближи. Медиумът се преобрази. Наблюдавайки нейната бледност и физиономични промени, свещеникът Гаспар отговори на един сигнал от главния инквизитор и попита, сдържайки емоциите си. В присъствието на демона ли сме? Съществото си усмихна, използвайки устните на Сесилия, и отговори.
Вие сте в присъствието на духа. Как се казваш? Попита духовникът. Нямам име, отвърна дезинкарнираният. Духът е универсален. И диалогът продължи. Признаваш ли, че вече си умрял? Да, вече загубих физическото си тяло. Имаш ли родина? Имам. Коя е? Целият свят. Оставил ли си някое семейство на земята? Оставих. Как се казва това семейство? Преди отговора инквизиторите показаха голямо безпокойство, но Дон Хуарес отговори без колебание. Нарича се човечество. От ада ли идваш или от чистилището? Не е ваша работа. Имаш ли препоръки към хората от телесния свят? Не трябва да си спомням това, което трябва да забравя за общото благо. Признаваш ли авторитета на църквата? Признавам вечния авторитет на Исус Христос. О, о, възкликнаха околните. И накрая, каква е твоята ориентация относно вярата? Каква е твоята цел? Попита отец Гаспар раздразнен. Дон Хуарес, мъртвецът, отговори без колебание. Да обичам Бога над всичко и ближния, както себе си. Да култивирам истината, да правя добро и да сътруднича за всемирното братство. В този момент всички станаха силно възмутени. Главният инквизитор препоръча оттегляне на обладаната от демони жена до по-нататъчно обсъждане, обяснявайки на присъстващите в стаята, че нищо не е изяснено и че въпросът не е нищо повече от осъдителен и омразен фарс. Разказвачът направи една по-дълга пауза, но един от присъстващите приятели, тълкувайки нашия интерес, попита: «А медиума, какво и се случи?» «Още ли питаш?» каза отец Ортигоса с многозначителен тон. След като инквизицията не можа да накаже духа, тя изгори медиума в най-тържествен акт на вярата. После се усмихна мило и завърши. Сесилия де Антегера, обаче, скоро след като предаде тялото си на пепелта, се събра с духа на Дон Хуарес в много по-висока и по-плодотворна служба на хората, намирайки в саможертвата своето най-добро постижение, превръщайки се още в предана приятелка на всички нейни обвинители и палачи, които винаги приемаше милосърдно в първите стъпала на тъмния проход към гроба. Пример е от книгата «Съживения Лазар», психографирана от Шико Шавиер, духовен автор Ирмао Хикс.